Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалния живот. Тази песен е подарък за малкия Георги от неговата скъпоценна майка. Първо те поискахме от Бога, той дари ни със златна рожба. Сега му в ръцете си не ти, живота ти ни промени. Всичко си ми ти,
Та фамилия ми Мико Георги е твоето име. Щастието си ми сине, Георги ти си всичко. За фамилия ми Мико.
Yeshua, Alleluia. Ще те хваля, ще те хваля аз, Yeshua, Alleluia. Ще те хваля, ще те хваля аз, Yeshua, Alleluia. Ако сте готови, за да не отнеме много време тази голяма горещина. Ма сега, Златко, ще направим музика. Ще направим, разбира се, ще представим. Как се казвам? Иван. Иван. Пастор, за тебе не бе струба. Имам много ангажименти, сготвим се за утре за вода. Да, да. Благословен и радост е ден за всеки един от нас, за това, че Бог дава най-доброто. В едно семейство и това е, това са нашите деца. Днес Господ Бог е благоволил това семейство с още една голяма радост в техния дом, а именно това детенце Иванка. И днес ние ще благословим това семейство и ще благословим това детенце, ще го представим най-вече пред Бога. И желанието, което ние ще искаме, то да израсне пред Бога, да кажем амин, амин, да бъдем в Божите ръце. Амин. Но най-вече, когато пораснем, той да осъзнае и да потърси нашия небесен баща, да кажем амин. Понеже Бог позволява в Божието слово и казва, че това са дар, който Бог ни благославя и дава на всеки един от нас. И днес ние ще представим това детенце, ще помоля бащата, майката да дойдат пред, за да можем ние да се помолим и да представим това детенце, малкия Иван, пред нашия Господ Исус Христос, за да може Бог Исус Христос да го укрепи. Амин. Той да го благослови. Алелуя. И най-вече Божията ръка с Божите ангели да бъдат над него. Амин. Господи, в този ден ние ти благодарим, Татко Небесен. Благодарим ти за тази голяма радост, Татко. Благодарим ти за малкия Иванчо. Благодарим ти, Боже, за този малък принц, който ти подари в това семейство. Сега, Боже, ние го предоставяме пред Тебе, издигаме го в Твоето свято име, Боже. И желанието на родителите ни, Боже Исусе, то да израсне в Твоите ръце, да израсне в Твоите обятия, Боже Исусе. Ти да го укрепиш, Боже, да поставиш Твоите ангели-хранители над него, над целия му дом, Боже. И да бъде, Господи, един ден Твой пълноценен служител, Боже Исусе. Изискваме, Боже, да няма нищо нечисто върху Него. Изискваме, моля пред Тебе, Боже, Твоята свята ръка винаги, винаги, винаги да бъде както върху Него, така и върху сестрите му, така и върху целия му дом, Боже. С благословение да израсне, Господи, пред Тебе, Татко Небесен. Та за да можем да опознаем Твоята слава и Твоето величие, Боже. Сега, Боже, благославам баща му, татко, благославам майката в името на Исус Христос и ги предоставям пред Теб в Твоето славно име, Боже Исусе. Нека Иванчо да израсне в Твоите ръце, да благоуспее в мир, в радост и в голяма любов, Боже. Това искаме, просим всичко в Твоето име. И днес тук присъстващите ние се съгласяваме пред Бога и ние казваме амин. Нека Бог да благослови това детенце, благославяме го в името на Сина, Отца и Святия Дух. Той е брат благословен. Благословение, той е изискван от Бога. Той е изискван от Бога. И както знаете, ние имаме обичай в църквата си. И да е вярно. Да, това е от пастурката, по принцип. Това е от църковното настоятелство на църквата. Заповядай, сестра ми, има и шапчица, с която има и страхотен костюм и виждам, че ще изглежда прекрасен. Аз искам една снимка с него.
Тази година нямам със снимки с бебета. Обаче ми се падна ръжко. А някой ще ми вземе ли чичи или там от телефони моето момче? Кори ми пастор чеки за отколо. Чичо, аз се пием за отколо. Тасте се ломнески чако логяте, тасте си те сама. Слуша кана потагла си порлески пелас, кар тасте. Сорген антивалан си ти сама старлески. Аште, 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 а верто. Ой, пагела по се. Тасте дески тане сте. Ай, киля. Ай, киля, логялес киля. Ай, киля, френси. На, че, во Карлеско пак чисто лулуги. Ага, те трябва да рез лулуги, защото у Кар лулуги. У Кар! Але така, нака идея да така, не трябва. А съвър, съвър. Мюреле сека вир пакета. Ге нека орастез, бе. Че за лака? Аз ми каза, каза джерена кана, така раз ти прайдас. Душни, бе. Ова, бе. Ова, А, да, да, да. Друга песенка кида. А с кого? Сега ли ми няма да ме потръжи никто? Маса динар, но тук чучи и бира. А после би забълба. Утре, утре. Ти бе за дали чашки да бъдете? Чашки, кале? Кале?
Сортава си да. Шашки рояшавай! Масът же там е фотос. Спално. Али, злато, сребро. Айде, хапте по Амаро принци. Егонеско принци. Амине. Айде, хапте. Аки биби лески. Ми племеничка, ти е пълна за малко. Още колко има, вика? Запоя, миличка. О, баба, дали е зокер да ма. Поразелес от костюма, не са от панда мустес. Айде, паралус тя мочао, барбало тя мочао. А какя чанта киндон бе чайске, ме? Така костюми киндон бе чайске. Кердам бе са, принци кердам бе чай. Те баро мочао, те фуро. Таско бе, сто бе. Сто години ме жуизел мочао. Тази си трин костюмя, айки вече я лески ти диселя, тел барбало, най-вече зурало тел, зурало. Давай, Марита! Донорче! Аз си гледам шофьора. Друг човек не мете я. Аз си гледам работа.
Чакай, не зловиш. Дайте, дай, дай, хорта. Добре, хайде, ла. Брати и сестри, днес събрахме тук, имахме много хубав повод. Преди половин час бяхме в родилния дом в Сливен. Моя братовчет Руфът има едно прекрасно момченце. Това момченце всички ние го чакахме 18 години. И Бог направи всичко това, чу нашите молитви и го благослови с момченце. И сега хапваме, пиваме за него здраве. Пожелавам на моя братовчет, на жена му, цялото семейство да са живи и здрави. И най-вече благодарим на Господа за това, че той чува молитвите. И пожелавам на всички и благославям в името на Исус Христос всички те, с които нямат деца, Бог да ги благослови, да помаже отробите им, да им даде, защото всичко дадено от Господа е щастие за нас хората. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. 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 Кмета, циганския кмет. Циганския кмет. Ком ти дала чевесо? Дай го така. Ай, първаш това. Ти би бяте да мрънде, ти се еша мари карапара, то мой карапара да еба майка, цяла скара еба я. Това е председателя. Замези, не замези председателя ми, ромски председател. Аки лавката е костюми, ама не чайски. Сега си екмет, сега си екмет. Ето тук е една пара дава ми. И гундито, гундито, от гундито. Сигански екмет. Аки да джамко пада му хап. Сигански екмет, сигански. Ако го сложат там, замези председател, повече ще даде. Ама той сега няма пари човека, защото къщи си ти няма работа. Дай, Сладко, дай. Е, Батон е най-силен шофьор. Батон е, да, той е най-силен шофьор. Още един шофьор имам аз тук. Той сега в момента иде и ще го кара в магистралата. Лестор, окако, папо, сестро, ченамики, зависи, качелески табут. Табут, каде лес, табут, качалиш лески. Я е хеламик, е руснакески, дай. Чела е костюми, чела. Не са си, Андрей, само бат. Адо хаткла. Хаке хаку пелей. Те пелете ха. О, ну а чаво дале. О, ну а чаво. О, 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 вот вот. О, ну а чаво. Но керночи. Али ти се форме. Ела ги дай ради. Не се бута на ни да. Пелас, пелас и пор. Пелас, пелас. Пелас.
Искам една дума да кажа, защото кана мокела да чуя всичките. Мангал дел, коле белозик ми баса, защото ви също не маса. Мангал коле белоз, отдел тази година, а вас какате, каза мъжко дете, мангал до година и, него, и той да има мъжко дете амин, и, да се зарадва, разбираш ли? Амин, амин, амин. Диди, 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 видиш ли скоста на нас? Диди, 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 отвътре лъжаш. Да, аз мангел дете, пена ангалесте, обаче старвал, обаче дека от дете да го благослови и гундис. Пендас, пенес гене. За стете, с които не са благословени. Нека от дете ги благослови, който няма да имат, който не са жени да се женят. Тенко важи от робите свато. Да. Да имат деца, всеки да се радва. Нека всеки да се радва. Нека да се радват и да ме почерпят с сладки бомбони. Амин. Я, хубава тази работа. Аки му баро пало чопар, окръстники, Иван, прякола му чопар, да е жив и здрав, ни са подари да сме чайски. Само кралско, кошчик подари да слезки. С шукавчета, с чекмечета. Столя му дари. Подари. 10 костюма му подари. Да е жив и здрав. Амин, амин, амин. Да е жив и здрав, братчето ми. Ело маме чайски, бро. Това си торо, това съм бро. Правилно, батко. Благодаря ти, батко. Амин, татан. Аки, леки. Аки, леки. Аки, леки.
دی واسطه تو دادن که خازی او. داشی سکری سر خاطر که. اپو داره کی تر می پنوت مکرر یا لیسکی روم نی گرمانه سا. دیگه سفرداری نداز. مو پالو پوکاسو مغازینری پا کی دیلا تی کامера. Запояне, брат, не сто лет не бил. Мерси, брат. Да е жив и здрав всички ти ми, братя и сестри. Айде.